better life. I need my love to be here, here, making each day of the year, changing my life with a wave of his hand. Nobody can deny that there's something there. Running my hands through his hair, both of us thinking how good it can be. Someone is speaking, but he doesn't know she's there. I want him everywhere, and if he's beside me, I know I need never care. But to love him is to need him everywhere, knowing that love is to share. Each one believing that love never dies, watching his eyes and hoping I'm always there. I'll be there. I want him everywhere, and if he's beside me, I know I need never care. But to love him is to need him everywhere, knowing that love is to share. Each one believing that love never dies, watching his eyes and hoping I'm always there. I will be there and everywhere, here, there, and Клуб Неделя. На 1 февруари 2015 година. Здравейте, уважаеми слушатели, започва предаването Клуб Неделя. Ангел Димитров ще избира музиката от тук нататък до 17. Аз съм Таня Лазарова. Вече бързам да кажа здравейте и добре дошли на първите ми гости. С тях ще си говорим за едно интересно и иновативно предизвикателство или дори развлечение, което всеки може би трябва да пробва, всеки трябва да опита, всеки трябва да се докосне до него. Казвам здравейте и добре дошли на Натали Симеонова, на Вили Бакалова и на Венци Кюркчиев. Здравейте! Здравейте! Радвам се, че приехте поканата ми да ни гостувате днес в студио 6 на Радио Пловдив. С всички вас, така виртуално може би и разбира се с думи, ще се потопим в къща на загадките. Какво означава тази къща на загадките и къде се намира тя? Изобщо в Пловдив, в света, така да се каже, има ли такива къщи на загадките, Натали? Къща на загадките е първата и единствена по рода си за сега в Пловдив, но такъв тип логически пъзел стаи с загадки има доста по света вече. В България също, в София са вече 4, в Русе, в Бургас и във Варна има по една. Иначе самото име, къща на загадките или Домус Ребус, идва от латиница. Домус означава дом, ребус е ребус или загадка и оттам на български къща на загадките.
А тя си е създадена, наша идея си е, на мен и на мъжа ми. Ние бяхме на екскурзия в Германия и част от групата, хората просто ни казаха, трябва да опитате, има такава една логическа пъзел стая, трябва да влезнете да я пробвате. Изобщо не бяхме чували до този момент за тези стаи, не знаехме какво ни чака, но понеже и двамата сме приключенци по дух и обичаме да се поставяме в такива нетипични ситуации, решихме, че е точното място за нас. Влезнахме, изиграхме играта, не успяхме да стигнем до края и да намерим изхода, но толкова добре ни повлия цялата еуфория покрай играта, още с излизането от стаята. В момента, в който той вече ми каза, искаш ли? Аз вече бях казала да си направим такава къща в България. И така, да осъществим нашата идея. Добре, а за родина на къща на загадките, изобщо за тази увлекателна игра, може би, така да го наречем. Най-общо този тип игри, те се наричат логически пъзел стаи за бягство. Идеята тръгва от Япония. През 2007 един човек създава една игра, наречена Room Escape. Тя е виртуална и представлява следното нещо. В една виртуална стая влизаш през компютъра, разбира се, и с мишката управляваш различните предмети в стаята и целта е да намериш изхода. В един момент японците стигат до извода, че младите хора прекарват прекалено дълго време в тази виртуална среда, която не може да им даде истински емоции, стават асоциални, спират да общуват и решават, че е крайно време да ги предизвикат по различен начин и създават първия прототип стая, която е направена изцяло по визия на такава една виртуална игра. Пускат 5 човека, геймъри, хора запалени по този тип игри, първоначално, и те излизат толкова въодушевени от цялото преживяване, с много емоции, с много усмивки и заредени с енергия, и всъщност стигат до извода, че това е много по-позитивният начин за прекарване на времето, отколкото просто да местиш една бездушна мишка и да правиш някакви неща зад компютъра. Така че и така за родина смята Япония. Да. Но в момента е тотален хит в цял свят. Изключително е развита тази игра. Има градове, където има по 70 такива стаи. Различни, с различни тематики. И доста сравнително скоро всъщност е направено. 2007 година казахте. 2007 стартират виртуалните игри. След това започват много прототипи на тези виртуални игри да се правят, до момента, в който създават и вече реалните такива стаи. А през 2014 основно се счита годината, в която става тотален бум този тип игри. И такава стая, каквато има и в Пловдив, т.е. и къща на загадките. Къщата на загадките в Пловдив или Домус Ребус, както вече казах, съществува от ноември месец. Да, в Пловдив. Съвсем отскоро. 2014. Да, 2014. Даже от 3 месеца. Не е празнувала и първия си рожден. Още не. Добре, за тази къща на загадките, за стаите в нея, за всичко това свързано с този интересен начин да прекараш времето си, ще говорим днес в клуба Неделя с Натали Семенова, Вили Бакалова и Венци Кюркичев, а специално с тях двамата пък ги поканихме, защото те самите вече са били в такава къща, за да ни разкажат за техните впечатления и емоции, свързани с това преживяване. Останете с клуб Неделя, ще бъдем заедно до 17.
eternity. For eternity. Yesterday when you were walking, you talked about your mom and dad, what they did that made you happy, what they did that made you sad. We sat and watched the sun go down, picked a star before we lost the moon. Youth is wasted on the young, before you know it's come and gone too soon. You were there for summer dreaming, and you gave me what I need, and I hope you find your freedom for eternity. For eternity. For eternity. You were there for summer dreaming, and you are a friend indeed, and I hope you'll find your freedom for eternity. You were there for summer dreaming, and you are a friend indeed, and I know you'll find your freedom eventually. For eternity. Тихи стъпки бродят в моето сърце, нощта се спуска, препълнена с луна, ще се търсят в мрака нежни ръце, за да се обичат без свян и без вина, може би. Вали навътре в мен, плаче вън дъжда, моя стон пронизва звик на птиците съня. Пак звучат забравени, влюбени слова, любовта ще чака знак, притихнала в дъжда. Тихи стъпки бродят в моето сърце, нощта се спуска, препълнена с луна, ще се търсят в мрака нежни ръце, за да се обичат без свян и без вина, може би. Може би. Само там в душите ни тихо ще стои светлина от минал ден и
заминали мечти и звучат забравени твоите слова. Любовта притихнала, отново е сама. Тихи стъпки бродят в моето сърце. Нощта се спуска, препълнена с луна. Ще се търсят в мрака нежни ръце, за да се обичат без свят и без вина. Но остава студ и болка в мен, този спомен от отминал ден. Може би нас ще се стопи този миг, от който ни боли. Тихи стъпки бродят в моето сърце. Нощта се спуска, препълнена с луна. Ще се търсят в мрака нежни ръце, за да се обичат без свят и без вина. Тихи стъпки бродят в моето сърце. Нощта се спуска, препълнена с луна. Ще се търсят в мрака нежни ръце, за да се обичат без свят и без вина. Може би. Ангел Димитров избира музиката днес. Аз съм Таня Лазарова. Това е предаването Клуб Неделя. На гости са ни Натали Симеонова, Вили Бакалова и Венци Кюркчиев. С тях си говорим за къща на загадките или Домус Еребус, както вече разбрахте, уважаеми слушатели. Разбрахме и как се е родила идеята за подобно нещо в нашия град, подобна къща. Съвсем спонтанно. Съвсем спонтанно, да. Сама разказа и ти. Трудно ли беше осъществяването й? Ами, да, като всяко ново нещо и като всяко нещо, което правиш за първи път, срещнахме доста трудности. Ние сме се постарали не само за гостите ни да бъде забавно, но и трудно, за да размърдаме мозъците им на 100%, но нашите трябваше на 200 да ги размърдаме, защото освен, че трябваше да измислим идеята, трябваше и след това да я реализираме, разбира се. Общо взето ни отне 2 месеца, за да създадем къщата така в този вид, в който изглежда в момента. Бих могла тази подготовка да я разделя на 2 етапа. Първия беше творческия процес, чисто мисловния, в който с мъжа ми имахме за цел да измислим сюжета, да измислим задачите, да ги направим така, че да бъдат най-разнообразни, за да може, ако е отбор от 2 човека, колкото е минимума, все пак да успеят да се справят за 1 час. А ако са 5 човека, да можем пък да ги ангажираме всички, да се чувстват еднаква част от отбора и да могат да правят през цялото време нещо. Така че това беше един от трудните моменти, да съобразим всички тези особености. Постарахме се да измислим задачите така, че да бъдат максимално разнотипни, т.е. да има за всеки по нещо, да, по някакъв начин всеки да се почувства с нещо, че е допринесъл за общия успех на отбора. И като в свои води. И като в свои води, точно така. Втората част от подготовката, втория месец ни беше чисто техническата работа. Тогава, когато вече трябваше това, което сме измислили, да го реализираме, да го създадем в формата, в която сме желали. Разбира се, и тук се срещнахме с доста трудности, но имаше хора, които ни помагаха. И в крайна сметка, на втория месец вече посрещнахме първите си тестови групи, нашите опитни мишки, наши приятели, които пуснахме, за да видим ние как сме се справили, къде са нашите слаби места, какви грешки може ние да сме допуснали, за да бъде идеално готова къщата за групите. И няколко дни след това вече започнахме да работим с групите. Да. Добре, искам сега да попитам
Венци или Вили, така, който желая от тях да ми отговори, понеже аз разбрах, че те са от първите хора, които са пробвали и са влезнали в къща на загадките. Доколкото разбрах съвсем в началото, в първия ви ден за работа с клиенти, точно доколкото така разбрах. Да. Искам да попитам, вие как разбрахте за тази къща на загадките? Какво ви провокира да се забавлявате по този начин или да пробвате нещо различно? Това, с което аз мога да започна, е една вечер съвсем случайно. Видях моя приятелка, по-скоро нейн пост в Фейсбук, която беше тагната в Домус Ребус. Веднага отворих сайта, за да разбера къде е била и какво е правила. И това, което прочетах, как да кажа, ме заинтересува много. Веднага поснах на стената, търси още 4 участници, за да направим отбор, и въпреки, че беше след 9-10 часа, след около 15 минути вече имах 7-8 човека, който хайде, нека да го направим, нека да отидем. На сайта обаче все още нямаше график за записване, часове, имаше телефон, звъннах на следващия ден, поговорих се с Натали, и така, оговорихме първата ни игра заедно и беше точно сега, говорейки си и извън ефира, 7 ноември. На 7 ноември се озовахте така случайно в къща на загадките. Да, случайно или не, то наистина няма нищо случайно, но провокиране от интереса да разберем какво е това и провокирайки нас самите си най-вече. Да. Венци, колко стаи има една такава къща на загадките? И тази конкретно в Пловдив? Не съм запознат с другите стаи, но за тази очаквах да е само една, но всъщност се оказа, че не е точно една. Когато съм обяснявал на приятели за приключението, което е било тази къща, съм казвал даже, че са 20 стаи, при което 20 стаи да мини за 1 час е направо предизвикателство. И след като са опитали въпросните приятели, са видяли, нали, че не са точно 20, всъщност стаите са 2. Като на първата доста се позабавихме, тъй като е нещо ново, не сме свикнали все още, и в момента, в който влезнахме във втората, почнахме да открием всичките загадки много по-бързо. Аз, предлагам Натали да ни разкаже малко повече за самите стаи. Искам да попитам и теб, ти как разбра за тази къща на загадките? Аз разбрах от стената на Вили, всъщност, във Фейсбук. И в момента, в който видях, че тя си е поснала това нещо, веднага и писах и казах, давай да ходим, да участваме. Тъй като знам, че Вили каквото и да посне, винаги ще е интересно. Благодаря. Ето какъв комплимент, искрен в ефир. Натали, кажи ни сега наистина повече за тези стаи. Имат ли си наименования? Колко са стаите в тази къща? В къщата има едно готово трасе. То се казва The Missing Elements или липсващите парченца. В стаята, когато хората влезнат, всъщност каква е основата? Група хора от 2 до 5 човека влизат в една непозната за тях стая. Те влизат там дори с затворени очи. Целта им е да успеят да намерят изхода. Затова разполагат с точно 1 час и целият си умствен капацитет, който имат, за да успеят да решат всички задачи, за да стигнат до финала. Всяка задача води логично към следващата и така много на брой задачи, за да успеят да стигнат до заветния финал. В самата стая задачите са най-разнообразни. Изисква се наблюдателност, логика, някаква доза сръчност, елементарна математика, умение за редене на пъзели, но най-вече се изисква работа в екип. Работа в екип. Това направо ми звучи нещо като шифърът на Леонардо, честно да си кажа. Доста шифъри за разгадаване, да? Значи все пак необходима ли или не някаква предварителна подготовка на хората, които решат да участват? Ти спомена за някои неща. Няма абсолютно никаква необходимост от предварителна подготовка. Нито физическа, нито някаква интелектуална, мисловна или каквато и да е подготовка. Достатъчно са знанията и уменията и житейския опит, който хората имат. И когато, понеже Домус Ребус или изобщо стаите за бягство са отборен тип преживяване.
Те са нещо, което сам човек не може да направи. Защото има дори такива загадки, които са задължително да се направят от двама човека. Просто чисто физически един човек не би могъл да ги направи. Затова минимума е да са двама човека. Тоест, работата в екип помага. Дори и ти да не знаеш нещо, някой друг ще е по-добър в въпросната сфера, която трябва нещо да се направи, и когато хората си помагат, успяват да стигнат до финала. Да, всъщност, наистина, в резултат на всичко казано до тук, работата в екипа е най-важната и може би най-предварителната подготовка, за да участваш в къщата на загадки. Точно така. Това е нещо много важно и примерно бих посъветвала хората, които решат да дойдат в къщата на загадките, добре да си помислят в кой ще бъдат с екип. Защото ако е с някой, с който не се разбират или пък имат някакви личности... скандал. Да, имали сме вече такива участници, които по време на играта се карат, после се сдобряват, така че предизвикваме най-различни емоции. Но, например, нещо забавно, което мога да спомена, преди 2 дена имахме отбор от само 2 човека. Те са първият отбор, който успява да се справи, защото обикновено по-големите отбори имат по-голям шанс за успех, понеже повече глави мислят, повече ръце пипат и така. Но този отбор за пореден път си доказвам колко е важно всъщност работата в екип. Има една задача, която е свързана изключително много с цветове. И в един момент всичко това, което са събирали по време на играта, в крайна сметка трябва да го съберат, за да създадат една обща картина. Оказва се, че момчето е далтонист и не разпознава цветовете. И той беше изключително добър и успешен играч, и в един момент нещо такова го спира и той много се ядоса, защото заради цветовете не може да реши задачата. И тогава всъщност аз се намесих, понеже ние наблюдаваме, участниците им помагаме, ако имат необходимост, че в крайна сметка той има още един играч с него, който вижда и разпознава цветовете и може да му помогне. И така всъщност успяха да се справят с задачата, когато неговата приятелка просто му казваше: това е жълто, това е червено или зелено, и се справиха чудесно. И за пореден път, ето, работа в екип, това е решението. И комуникацията най-вече. И комуникацията, разбира се, не е за пренебрегване. Браво на тези участници, които са създали все пак една обща картина. Продължаваме и ние в клуб Неделя с музика сега, след което веднага се връщаме в студио 6, за да продължим и разговора си за къща на загадките. I can show you the world, shining, shimmering, splendid. Tell me, princess, now when did you last let your heart decide? I can open your eyes, take you wonder by wonder, over, sideways and under, on a magic carpet rides a whole new world, a new fantastic point of view. No one to tell us no, or where to go, or say we're only dreaming. A whole new world, a dazzling place I never knew. But now from way up here, it's crystal clear that now I'm in a whole new world with you. Unbelievable sights, indescribable feeling, soaring, tumbling, freewheeling through an endless diamond sky. A whole new world. Don't you dare close your eyes. 100,000 hold your breath, it gets better. I'm like a shooting star, I've come so far, I can't go back to where I used to be. With new horizons to pursue, I'll chase them anywhere. There's time to spare. Let me share
пристигне недочаканото, да дочакам неповиканото, да пристигне. Облака надвесен над горите, за люлей като дърво могъщо, да изсипе тайните си скрити върху покрива на моята къща. Недочаканото да дочакам, неповиканото да пристигне. Доведи ми птиците от мрака, непослушните криле да вдигнат, недочаканото да дочакам, неповиканото да пристигне. Изпрати ми вятъра далечен от онази приказка престара, да ми донесе от пътя млечен, след години светлина за вяра. Недочаканото да дочакам, неповиканото да пристигне. Доведи ми птиците от мрака, непослушните криле да вдигнат, недочаканото да дочакам, неповиканото да пристигне. Недочаканото да дочакам, неповиканото да пристигне. Това е Клуб Неделя по Радио Пловдив. В днешния 1 февруари Вили Бакалова, Натали Симеонова и Венци Кюркчиев са ни на гости. С тях си говорим за Домус Ребус и решаваме загадки за това какво изобщо означава къща на загадките. Разбрахте вече, уважаеми слушатели, колко стаи има специално тази къща тук в Пловдив. Със сигурност предстоят нови, поне още една, да кажем, в близко време. Предстои да се развива тази къща. Не е необходима кой знае каква предварителна подготовка за хората, които имат желание да участват в нея и за такива, които за първи път всъщност ще участват. Интересно ми е да попитам, и трябва ли да се познават така хората, които ще работят в екип. И Вили, конкретно към теб въпрос. Ти познаваш ли се всъщност с екипа, с който си била в тази къща? Тези хора, които
заедно сте решавали загадките? В началото, всъщност хората, които откликнаха, логично бяха мои приятели. Впоследствие обаче, за да се обединим около един ден и час, се наложи едно от момчетата да извика негов приятел. Така че аз познавах всъщност само трима от тях, четвъртия за мен беше нов приятел. Така или иначе се получи, че не всеки познаваше всеки в отбора, но въпреки всичко нещата се получиха. Отбора ни беше по-скоро мъжки, бях с 4 мъже. Слушаха ли те? Определено не. Да, както каза Венци, не, а трябваше на някои места. Да, не всеки познаваше всеки, но имахме така добър синхрон между нас. Наистина играта е по-подходяща за изграждане на екип или поне хора, които малко или много се познават и да знаят как да се насочат. От друга страна пък бяхме напълно непредубедени един към друг и всеки опитваше да даде максимално много идеи или заради това, че не се познава, да не парира другите и не, няма да те слушаме сега, моето е вярно. Въпреки, че не успяхме да излезем, на последната загадка не ни стигна времето. Все пак удовлетворени ли бяхте след участието си? Да, определено. За мен най-ценното от играта, освен това да излезеш от зоната си на комфорт, е времето, което преживя. Всички бяхме толкова ентусиазирани. Останахме не знам колко време след това. Обсъждахме. Беше наистина доста вълнуващо. А според теб, Венци, какво предизвиква хората да участват в подобен род игри? Какво те е предизвикало теб самия да участваш? Мен самия ме предизвика чисто таинствеността, загадката в случая, понеже къща на загадките въвежда много, много въпроси, на които исках да си отговоря. Плюс това обичам да се забавлявам, обичам да пробвам нови неща и всичко трябва да се пробва. Всичко трябва да се пробва в този живот, така е. Ти беше ли запознат изобщо, че съществува такава къща? Не в България, а по света по принцип, че има такива къщи? Не, до момента, в който не стъпих в къщата, не знаех, че съществуват такива други къщи, други игри, само компютърни игри всъщност. Но разликата между компютърната игра и това е огромна. Просто всичко можеш да пипнеш, всичко можеш да видиш, не местиш някаква мишка. Ако се объркаш, почваш да търсиш подред на нещата, какво си отгаднал последно. Това са все работи, които една компютърна игра не може да ти даде. Общо взето ми се струва, че все едно да се вкараш във филма, така да го кажем Да, вкарваш се във филма и не само, че се вкарваш във филма, ами всъщност мишката си ти. Да. Защото ти местиш, ти мислиш, ти отваряш, пред теб се случва магията и вместо да гледаш един студен на екран и само да чуваш някакви звуци, в къщата на загадките сме се постарали да стимулираме всичките сетива на хората. Караме ги, дори има една задача, която е съвсем противно на логиката. Ние сме свикнали, че 80% от света около нас ние възприемаме с очите си, а ние ще накараме хората точно обратното, да затворят очи и на принципа на да влезнат в обувките на слепия човек и да усетят какво е света през очите на слепия човек. Така че опитваме се да стимулираме наистина мозъка да работи в най-различни аспекти, на 100% да бъдат креативни, иновативни, да пробват и да не се отказват. По повод това, което каза Вили, сега се сещам, когато групите дойдат при нас, ние първоначално им правим инструктаж, за да знаят все пак какво да ги очаква, някаква най-обща представа да имат. Казваме им няколко жокери за това как да бъдат по-успешни като група и със сигурност един от жокерите, които много често аз използвам и казвам на хората, е да слушат всички идеи, без значение дали ги казват мъжете или жените, и да пробват всичко, докато стане. Така че, наистина, в къщата няма правилно и неправилно. Няма грешен подход. Пробваш, докато стане. Вие също съдействате на участниците, доколкото разбрах? Да, помагаме им. Когато групата влезне в стаята,
вътре има камера и микрофон, благодарение на които ние ги виждаме и чуваме във всеки един момент, за да може да се намесваме, ако има необходимост. А такава почти винаги има. До сега няма отбор, който да е излезнал без моя помощ. Почти винаги се налага в някой момент, ако са се зациклили нещо или трябва да им помогна, или пък са в грешната посока, просто да насоча мисълта им в по правилния начин. Добре, възрастови граници има ли за при участниците? Няма никакви възрастови ограничения. Играта наистина е универсална, направена е така, че да е подходяща за хора от 9 до 99 години. Всеки, който има приключенски дух и е любопитен да направи нещо ново и интересно, е добре дошъл. Все пак считаме, че горе-долу 8-10 години е минималната граница за децата, защото за по-малките участници е по-трудно да задържиш вниманието им, но от 10 години нагоре има деца, които се справят прекрасно и биха могли да бъдат абсолютно равностойни на по-големите играчи. Както ти ни разказа за разказах едно момиче на за 10 години. Точно така. Едно момиченце на 10 години, което е чело много игри за Хари Потър, Индиана Джонс филми, играло е на безкрай много такива Room Escape, Hidden Objects и така нататък игри във Фейсбук и къде ли не. И тя просто беше главното действащо лице в този отбор. Родителите й бяха тези, които бяха в ролята на децата. Тя изнесе цялата тежест и ги водише през цялото време и знаеше абсолютно логиката каква е на самата игра за родителите. Това беше нещо ново. Тя се чувстваше в свои води. Супер, тя със сигурност ще бъде, както си говорихме, факир на такива. На 18 години, когато игри. Може спокойно да обикаля вече по света, където има десетки такива стаи, определено ще бъде доста успешен играч. Добре, сега един въпрос и към тримата. Трябва ли непременно човек да обича приключенията и предизвикателствата, логическите задачи, пъзелите, за да се впусне в къща на загадките? Моя общ поглед, преди Вили и Венци да кажат конкретно, не бих казала, че е необходимо човек задължително да обича приключенията, за да реши да дойде в тази, да се пробва в такава стая. Има доста хора, които идват, защото просто някой приятел им е казал, това е много готино, трябва да отидеш да го пробваш, но не мога нищо повече да ти разкажа, защото е тайна. И в такъв случай човек няма как да разбере какво точно го чака. И решава да дойде да пробва, дали ще от любопитство или някаква друга вътрешен порив. Много често се оказва, че хората, които изобщо не знаят за какво става въпрос, влизат в стаята и излизат като нови, просто заредени с енергия и изведнъж осъзнават, че този тип приключенски стаи много им е харесвало. А преди това не са подозирали, че ще бъде толкова забавно. Венци, според теб, трябва ли човек да обича приключенията или пък новите неща, иновативните неща, за да се впусне в тази авантюра, дори можем да го наречем? Според мен единственото нещо, което човек трябва да обича, е да се забавлява, защото всичко останало са един вид просто подробности. Дали ще обича приключения или ще обича компютърни игри или нещо по-различно, това не виждам по какъв начин би попречило да вземе решение да влезе в тази стая, да изпробва играта. Но най-важното е да се забавлява. Когато се зареден просто с позитивизъм и с желание за забавление, нещата са по-добре изглеждат. Както се казва, света през розовите очила е най-добре. Вили? Според мен водещото тук е желанието да предизвикаш себе си. Да. Не приключенския дух, а желанието да просто да излезеш извън зоната си. Да направиш нещо ново. И да се докажеш на себе си, аз така го разбирам. По някакъв начин. Доказваш се със сигурност, защото успеха винаги опиянява, малко или много. Те карат да се усмихваш, да се чувстваш една идея по-умен, дори и като казах и умен, и забавление. Най-хубавото от цялото преживяване, наречено Домус Ребус, е, освен забавлението, разбира се, когато хората излезнат от стаята, те осъзнават, че докато са се забавлявали, са мислили, което автоматично прави връзката, че да мислиш може да бъде забавно.
Защото някакси има един такъв момент, в който когато кажеш, нали, че ще влезнеш в някаква стая, трябва да решаваш различни логически задачи и хората така малко с недоверие в първия момент, но когато излезнат, виждат, че е забавно да се мисли и докато мислиш, може да бъде забавно. Това всъщност така дава отговори на последният ми въпрос за ефекта върху самите участници, след като излезнат от къща на загадките. Искам да... Може ли така с една дума да кажеш какъв е този ефект? Просто с една дума да визираш и както и към Венци и към Вили, така с една дума да опишат ефекта върху тях, когато са излезнали от тази къща. С една дума малко се затруднявам, но се сещам веднага едно изречение, което бих могла да кажа. Винаги, когато хората излезнат от стаята, първият въпрос, който ми задават е: кога може да играем пак? Мисля, че това описва всичко, което кара човек да усети в къщата на загадките. Венци? Преживяването е уникално. Зареждате с много адреналин. Лично аз бях с много приятно впечатление останах от къщата. Имах желание, естествено, и за втората стая, която все още чакам с нетърпение. Да се осъществи. Да. Значи да кажем, че думата за теб е адреналин. Така описваш. Да. Вили? Моята е, макар че не е една, нов поглед. Това да погледнеш дори няколко думи или числа, трябва да ги погледнеш по различен начин. И ти дават нов поглед. Да, това е една от основните ни идеи. Още от самото начало, в този творчески етап, който ние с мъжа ми имахме, беше една от основните ни идеи да накараме хората да мислят нестандартно. И в действителност предизвикваме хората, когато влезнат в стаята, няма да издавам тайни, но все пак в общи линии обичайните предмети да ги използват по нестандартен и необичаен начин. По такъв, по който със сигурност не са се сещали и не са използвали друг път през живота си. Говорим дори и за такива предмети от ежедневието ни. За обикновени предмети, като ключе или нещо такова. Да. Добре, аз много ви благодаря за това участие и за това, че дадохте яснота на това какво се случва и какво представлява къща на загадките. Разбира се, че могат в интернет да проверят подробности за тези, които вече са заинтригувани. Аз със сигурност и аз ще дойда да участвам в къща на загадките, за да предизвикам най-малкото себе си, както каза Вили. Благодаря ви още веднъж за участието. Натали Симеонова, Вили Бакалова и Венци Кюркчиев. Надявам се да се срещаме отново тогава, когато стане факт и втората стая в къща на загадките. Разбира се, до нови срещи в къщата на загадките. Очакваме ви.